Добре дошли! Днес ще ви представя урока Създаване на таблици в СУБД, работа с Microsoft Access 2010. Microsoft Access 2010, бланката Създай, после изглед, режим на проектиране. Първата ми таблица ще бъде под името Personal. Върху първото поле ще запишем ID Personal. Второто ни е name. Може да възникват грешки при заданието на типа на данни, но ние може да ги оправим. Третото ни е family. И четвъртото ни е position. Първото ни е задан да ни бъде като автономериране и другите три като текст. За полето position ще дадем справка. Списъчно поле. Писък със стойностите и ще введем стойностите сервитьор, барман, управител. Като ги отделяме с точки и запетая. ID Personal ни е дефинирано да ни бъде като ключово. За създаването на втората таблица ще дадем създаване, структура на таблица и ще започнем с ID Drink. Второто ни е name. Евентуално пак могат да възникнат някакви грешки. И третото ни е price. Второто ни е да ни бъде като автономериране. Второто като текст. И третото като валута. ID drink ще определим да ни бъде ключово. Ще запишем таблицата под името Drinks. Тук ще започнем с ID Order. Table. Date. Пак могат да възникнат някакви грешки, но ние може да ги оправим. Start Time. End time и personal. Първото ни задание да ни бъде като автономериране, второто като текст, третото като дата и час, четвъртото като дата и час, петото като дата и час и шестото като число. За date ще дадем формата да ни бъде кратка дата. За start time ще въведем формата да ни бъде кратък час. И за end time ще въведем формата да ни бъде кратък час. За personal ще дадем справка, списъчно поле и ще въведем стойностите от таблицата за personal. За Table ще дадем списъчно поле, списък с стойностите и ще дадем стойностите 1, 2, 3, 4, 5, като ги отделяме и точка и се запетая. А толкова е броя на масата в кафенето. ID Order ще го определим да ни бъде ключово. Ще запишем таблицата под Orders. Ще започнем с ID Order. Второто ни ID Drinks. И третото ни е Number. Третото се издание ни бъде като число. ID Order ще дадем справка, списъчно поле, таблица с заявка и ще дадем заявката в таблицата за Orders.
за ID Drinks ще дадеме списъчно поле, таблица за явка и ще дадеме стойностите от таблицата за Drinks. Ще запишем таблицата под името клиент. Тук няма да се дефинира първичен ключ. За създаването на взаимовръзките ще затворим първо всичките. После ще дадем инструмент за база данни, релации. Ще добавим първо drinks, client, orders и personal. За създаването на първата връзка от ID Drink ще дойде към ID Drinks, ще натиснем върху Създай и първата връзка ни е готова. За втората от ID Order ще отидем до другото ID Order за създаването на втората Създай и втората връзка ни е готова. И за третата от Personal ще отидем до ID Personal за създаването на третата Създай и третата връзка ни е готова. Това беше всичко от създаване на таблици в SUBD.